Ето го и резултат. Какво ще покажем в днешното видео? Как ето този детайл ще бъде лакиран с X-Pro Автолак, лака за автомобили, и какъв ще бъде резултата след като лакираме този детайл. Останете с нас да гледате. Като за начало започваме с X-Pro обезмаслителя, като обезмасляваме добре панела. Запръсваме. Започваме лакирането с лака на X-Pro, хартиен апликатор за малките участъци. Разхващаме бутилката добре, за да се разбият уникалните съставки, които се намират в лака. Напояваме обилно хартиения апликатор и започваме да нанасяме и да видим какви ще бъдат резултати. Разнасяте лака добре, за да не се стече и да не олее, и започвате работа. Ето. Не упражнявате натиск. Ето го и резултат. Скандален. Наистина скандален резултат. Оставате го няколко секунди да се самонивелира и ето виждате за какво става въпрос. Уникално състояние. Уникално. Топ. Перлите са на лице. Виждате какви резултати може да постигнете с лака на X-Pro само за няколко секунди. Цялата процедура отнема не повече от 10 минути време. С подготовката и с всичко, което ви е нужно за обработването на вашия автомобил, за да придобие ето такъв дълбок блясък на цвета и да премахнете всички несъвършенства по боята.